И здравейте, хора! Аз съм Пламъка 205. Днес ще правя някаква къщичка, не тази, някаква друга измислена. И аз започвам. Да знаете, че сега я измислям, никъде не съм я гледал. И се чудих дали да снимам на песен или ти да говоря. Аз по-хубаво щях на песен, не знам, пишете в коментарите. Много мъничка, адски мъничка даже, ама... Кога са прави? Така. Тук ще бъдат основите. Аре бе. Колко е клипа? Една минута. И нещо. И 26 секунди май беше. И надявам се клипа да ви хареса. Ще имам много такива клипове, как са правим някакви яки. Не знам. Странно къще. Равно. Да, те ще стане по-хубаво. И трябва много да бързам, защото клипа ми е само 10 минути. И казвам ви, не имитирам тази къща, друга правя. Не. Ще бъде нещо подобно на тъс, ама няма да е тъс. Вой, мисля, че няма да имам време. Пък то май ще я направя. И да, хора, мой много лекичко да се чувам. Аре бе, нямам глас. Вертета. И да, правим къщата. Така. И това е. Ето тук и те да го направим. Да. Обработено е по-хубаво. Не обработено, да. Много материал е. Моите и да стане. Ей тъй. 4 минути.
Аре, тъп под... Не знам хора, аз за първи път строя някаква така мизерна къща. Не, строя съм много мизерни. Ма аз набързо я правя. Хора, ще спра видеоклипа за малко, докато направя пода. И да, хора, продължавам видеоклипа. Трябваше само да довърша подът, ето го. Сега таванът. И един приятел... няма значение. Има значение. Един приятел с него може да снимам после. Не се знае. Друг епизод може да снимам с него. И таванът е готов. Я колко става? Няма го правим целия. Нещо подобно като той, само че по друг начин. Да, не знам. Да не губя време. Кой ми праща пък? Нямам приемам. Той само сега ще спами. Съжалявам хора. Той ще спами, ама ще спре. Той спря. Ари бе, твоята кожа. Аре, стига то да ми праща. Бързо, че нямам време. 10 минути. Една минута, това само състои. И да, хора, той беше за видеоклипа, надявам се клипа да ви е харесал. Той беше измислената ми къщичка. Абонирайте се, коментирайте, харесайте. Само това не довърших, няма нищо. И това е опито взето. И това е. Бай-бай.